Какво е всесезонна гума? Проектирани са да осигурят сцепление и управление при разнообразни метеорологични условия – сухо, мокро и дори лек сняг. Те комбинират характеристиките на летните и зимните гуми. Изработени са от каучукова смес със средна твърдост, която остава достатъчно еластична при по-ниски температури, до около минус 10 градуса. И не става прекалено мека при високи летни температури, до около плюс 30 градуса. Предимства. Удобство. Спестявате си смяната на гуми 2 пъти годишно. Спестяване на разходи. Не се налага да купувате и съхранявате втори комплект гуми. Недостатъци. При високи температури каучуковата смес е по-мека. Това може да доведе до по-бързо износване. При тежки зимни условия не могат да се сравняват с истинските зимни гуми. Сцеплението и спирачният път са значително по-лоши. Кога са подходящ избор? Подходящи са за региони с мека зима, където температурите рядко падат трайно под нулата и снеговалежите са редки. Шофирате предимно в града, където пътищата се почистват бързо. Нуждаете се да смените гумите на вашия автомобил или да изберете нов комплект гуми. Ние от SuperHelp ще ви помогнем, ще вземем колата, ще сменим гумите и ще ви я върнем.